нито нямам възможност друга реакция с крак. И пък сяга с ръката. Правим отклон, давай. Навеждаме се под удара. Изправяме се и удряме. Ето го с уреда. Всеки държач срещу вас ще замахва. Вие трябва да се наведете. И тогава удряме. Как става да с ръката? Искаме рука силно, когато удряме да не ви затвори. Напред, може да ти пробваме. Ето така, напред. Готови?